Здравейте! На работната маса днес имам компютър. Ето такъв компютър. Компютърът е здрав, той работи, но проблема при него е, че е доста стар и съответно изключително бавен. Какво можем да направим с този компютър? Това е и причината този компютър да е тук. Нека да го отворя и да погледнем какво има вътре. Така. Процесора, който се крие зад този радиатор, е AMD A6 3500. Това е така нареченото APU процесор с интегрирана графика. Графиката, която е интегрирана в този процесор, е Radeon HD 6530D. Това е първа генерация такъв процесор. Интересното е, че той е 3 ядрен, като това се дължи на факта, че всъщност това е 4 ядрен процесор, на който по някаква причина едното ядро не работи. Т.е. технологичен брак, и това ядро е изключено и процесорът е 3 ядрен с едно неработещо ядро. Отделно можем да кажем, че на тази серия процесори дори едно ядро взето само по себе си е доста бавно и затова даже 3 ядрената конфигурация се получава доста бавно. Допълнително видеокартата, която е интегрирана, но на нея може да се играе някакви игри, но при минимални настройки. Но най-главното е, че тази компютърна конфигурация в сегашно време е изключително бавна. Тя изключително бавно ще отваря всякакви сайтове и така нататък. Общо взето, нейното използване е най-малкото неудобно. Какво ще направя аз? Хубавото е, че имаме пълен набор от видео изходи. Ще погледнем отзад. И това, което виждаме, е, че тук имаме HDMI, DVI, обикновен 15 пинов VGA изход. Тоест, ако има начин този компютър да ускорим по някакъв начин, то той би бил идеален за един мултимедиен компютър, т.е. за гледане на филми, на телевизии и на такива неща. За да може обаче той да се използва в този си вид, то съответно ние трябва да се откажем от използване на операционна система Windows и да използваме по-лека операционна система, така че той да може да възпроизвежда поне Full HD разрешение, без да имаме загуба на кадри. Дали ще се получи това нещо, ще видим после. Каква операционна система ще използвам, също все още не е ясно. Но това, което е ясно, това е моето намерение да изкарам това дъно от тук, тъй като тази кутия за мултимедиен компютър е, леко казвам, неподходяща. И така ще изкарам това дъно от тук и ще се опитам да го вкарам в ето и този ето и този сателитен приемник Humax.
Този приемник не работи. Освен това, той е вече някои части от него са изкарани. Така че в оригиналния му вид, въпреки че той като приемник е хубав, не може да се използва. Тук се отваря панел. Тук имаме слотове за карти, както виждате. Тук главният въпрос е дали ще успее да събере дъното от този компютър в тази кутия. Допълнително, тъй като захранването 100% няма да влезе, аз намерих ето е такова малко компютърно захранване. Ето го. Като той има стандартни кабели за включване в компютър. Това захранване е 200 вата. Като в нашия случай това ще е достатъчно да захраним дъното. Тук няма да има видеокарта, няма да има нищо, така че ще стигне. Самият процесор не консумира кой знае колко много енергия. И така. Ще извадя дъното, ще извадя всичко, което се намира вътре в тази кутия и ще видим какво ще се получи. Най-главният въпрос е ще влезе ли платката в тази кутия. След като се отреже задния капак, за да могат да влязат тези конектори, то виждаме, че платката ще се събере. Височината
кутията. Съответно също е достатъчно голяма. В тази страна виждаме, че захранването се събира, като единствено тази височина се получава от това, че тук има такива втулки. И съответно от тази страна, които трябва да се премахнат, тогава захранването ще се събере. След известно занимание с тази кутия от сателитния приемник, аз изрязах ето и тези дупки. Тук е за захранването, тук е за самата дънна платка, задния панел. Вътре съответно поставих такива дистанционни втулки. Тук също така отрязах някои ненужни части. Тук отстрани също. И кутията в този вариант е готова за събиране. Но преди да започна да събирам самата кутия, ще се занимаем с предния панел. Тук съм приготвил кабел, който от тази страна има готови надписани изводи. Това е за светодиода за хард диска, това е светодиод на захранването и бутон Reset, който ще бъде всъщност бутона за включване. Тук имаме ето такава платка. На нея имаме бутон, ето го, бутон за включване, който ще използвам. Тук тя е направена е с електролюминесцентен индикатор, който няма да използвам. Може да след време тук да поставя нещо друго, но за сега няма. Единственото, което е тук, където е мястото за където е датчика за инфрачервените лъчи за дистанционното, аз ще поставя ето такъв двоен светодиод. Това са два светодиода, червен и зелен, съответно за захранване и за хард диск. Аз съм ги замотал с черни тиксове, включително и между тях, така че светлината да не прониква от един светодиод на другия. И дупката, която е в панела за датчика за дистанционно, ще използвам да поставя всъщност така. Зеления светодиод ще отворя, а червения отдолу.
страна ще монтирам ето такава планка, два USB порта и съответно микрофон и слушалки. За тази цел аз тук отрязах малко канал, за да може да влезе в него тази платка. Тя влиза доста плътно. Ето е така. Погледнем от тази страна. Ето как изглежда. Сега ще я залепя, за да не мърда. Дънната платка, за съжаление, за нея намерих само 4 втулки. Другите втулки са с друга резба и аз съм ги поставил само като дистанционни втулки, да ограничават платката да не опира. Но това е достатъчно, за да стои самата платка стабилно. Тези отвори, които се получават, може да затворя с неговата пластина, която е налична. Но в последствие предпочитах да го оставя така, тъй като кутията е доста затворена и колкото и да е, от тук ще се получава някакво охлаждане. Впоследствие може и да я поставя. Ще видим, ако компютъра не се прегрява. Както виждате, тук имаше вентилатор, като неговите отвори съвпадат с отворите на захранващия блок, така че не се налага допълнително да пробивам някакви дупки или да изрязвам някакви отвор. Като разстояние между капака и вентилатора остана, което ще позволи на захранването да забира топлия въздух от системата.
Това, което се вижда, е, че този захранващ куплунг е с допълнителни 4 извода, но те се дублират с изводите на основното захранване. Просто това са допълнително добавени за по-голяма товароносимост. Но тъй като нашето дъно с този процесор консумират доста малко, това няма да е проблем. Всъщност и без тези 4 извода нашия компютър ще работи. Хард диск, който ще използвам, е Maxtor 320 ГБ. По съвременни мерки това е, разбира се, малко, но за нашата цел да направим мултимедиен компютър с система, която няма да е Windows, даже предостатъчен. Преди да го затворя обаче,
Аз ще го пусна. Така, без клавиатура, без мишка, без монитор, за да видим всичко ли е вътре наред. Не сме ли пропуснали да включим някой кабел? Така. И ще правим отново да го включим. Така, компютърът заработи. Тук зеления светлодиод свет. Малко е крив. Така, остана да затворя обратно, да сложа на място твърдия диск, да затворя компютъра и да включа някакъв монитор, може би телевизор. И след което ще трябва да реша с каква система ще работи този компютър. Аз изпробвах компютъра как работи и се оказа, че захранващия блок особено доста силно загрява. За да избегна това нещо, процесора не загрява толкова силно, но за да се улесни работата на компютъра, аз взех и пробих дупки на горния капак. Съответно, тук е за захранването, а тук е над вентилатора на процесора. Ето как изглежда нашия компютър с вентилационни отвори отгоре. Какво мога да кажа в края на първата част на това видео? Получи се доста
спретнат малък компютър, красив, който спокойно може да стои на шкаф под телевизор, като прекрасно ще се съчетава с останалата част на интериора. Малкият размер се получи главно заради уникалността на процесора на AMD, които за първи път по това време направиха процесор с вградена видеокарта. Благодарение на това имаме пълен набор от видеоизходи, включително главният изход, който ни трябва, това е HDMI. Процесор е със сравнително ниска консумация, той грее сравнително слабо, така че цялата система е сравнително прохладна. Несъмнено помогна за това да успеем да съберем този компютър в тази кутия от сателитен приемник и малкото по размер за захранване. Втората част ще се занимаем с инсталиране на софтуер и съответно ще видим дали ще успеем да достигнем разрешение Full HD 1920 на 1080 без да имаме загуба на кадри.